Лина изглеждаше объркана. Имаше нещо нередно. Лава Беар горите изглеждаха някак странно, потънали в ярки цветове и покрити с цветна лава. Изведнъж земята под краката им се разтресе. Чу се оглушителен тътен и Лава Беар вулкана изригна, а от недрата му се роди новата серия Фрутис. Лава Беар отбора мигновенно отпи от новите напитки и изведнъж всичко стана още по-цветно, изпълнено със свежест и веселие. Новата ни серия Lava Bear Fruities вече са тук с вкус горски плодове и диня и малина. Нов вкус, нова визия с 20% плодов сок, без консерванти, без изкуствени отцветители и без добавена захар. Всички празнуваха новите Лава Беар вкусове, но изглежда никой не забеляза, че само Лина не беше получила бутилка от Лава Беар вулкана. Докато останалите се радваха на своите нови напитки, Лина тайно се надяваше, че все пак няма да остане забравен. И в този момент земята отново се разклати. И вулканът сякаш беше чул мислите на Лина.